очакваме следващата серия. Ето е и нея, номер 19. Ще ви кажа набързо участниците. В първи коридор е Робърт Сукош, във втори Влад Попа Алин, трети Виден Нешев, четвърти Васил Илиев, пети Борис Иванов, шести Серхий Крипаченко, седми Влад Кривенко, осем Мигурел Вердеята, девети Стефан Остоич и десети Стоян Стоянов. Това е серия номер 19, мъже Ерхикс. А до мен вече поредният ни гост коментатор, Момчил, който така също вчера ни запозна с тънкостите на кросфита. Сега ще има възможност да коментира тази 19-та серия. Първо, добре дошъл отново и какво очакваш от тези състезатели? Ами както и вчера, при тези атлети коментирахме, че няма да има проблем с движението, но тук всъщност няма и сложни движения. Единственото тежко в комплекса е продължителността и просто трябва да се справят с високия пулс състезателите и с трудното дишане на арената. Е страшно топло, което затруднява охлаждането на тялото допълнително и на атлети ще им е доста трудно да се справят. Хидратацията ли е най-големия проблем? Хидратацията е най-големия проблем при такива условия, но това са опитни атлети и треньори, които много добре знаят как да се подготвят за такива условия. Никой не е излязъл неподготвен за този комплекс. Като степен на трудност и на сложност, как го характеризираш? Казаха, че е доста сложност, тежък. Като сложност няма нищо сложно в комплекса и иска единствено голям капацитет, сърдечно-съдов капацитет, както и респираторен капацитет. Тоест сърдечно-съдовата и дихателната система трябва да функционира добре. И всъщност комплексът е създаден да тества точно това. Очаквам много силни резултати в този, в първия кръг. Както знаете, ивента е от две части. Първия кръг на състезателите се смятат за отделен резултат. Тоест, спринта, да, първите 2-3 минути. Две минути по-скоро. Атлетите трябва да си завършат първия кръг и все да пак се засича времето. Получава, да. Да, точно така. Това си отделно класиране за първия кръг, така че всеки състезател, който се чувства подготвен да изкара силен резултат на комплекса като цяло, може да тръгне на малко по-високо темпо, да компенсира изоставане от предишните комплекси, поради причината, че комплекса дава две класирания. Тактиката на атлетите е страшно различна. Тия, които се чувстват сигурни в комплекса и нямат проблем с кардиотренирането, ще тръгнат доста силно, ще компенсират в първия кръг. Във втория кръг ще са доста предпазливи, особено на на колелото. Както виждаме, вече колелетата се въртат с бясна скорост. Виден Нешев ще наблюдаваме в момента страхотен атлете. Колелото лети буквално. Наистина. О, Борис Иванов излезе първи от колелото. Това е интересен атлет. Радостно и че, да, че се българите начело. Да. Сега как се справят с тази мъртва глътка? Никакъв проблем за момчетата. Топката е лека за абсолютно всички. 50 кг за тези големи атлети е никаква тежест. Както виждаме, Видим Нешев мина първи след топката и започва да гребе. Комплекс от една страна привилегирова малко по-големите ядри атлети, поради причината, че могат да използват мощта си и собственото си тегло и да работят с по-голяма мощ върху уреди. Тоест, ватовете, с които ще въртят колелото и ще гребат, са малко повече, отколкото по-дребните атлети, което определено ги привилегирова в този комплекс. Но пък пред тях ще ми е по-трудно с продължителността на нивата да се справят. Така че всичко е, както казахме, индивидуално. Не винаги ръста в значение, нито пък килограмите. Битката според теб между Нешев и... Момент само, че и Борис Иванов ли ще бъде? В първия кръг, да. Но в целия комплекс мисля, че няма да са... Няма да финишират първи и втори в целия комплекс. Но могат да ни изненадат. Всичко е възможно. В момента Борис и Виден са най-добре. Както виждаме, във втори коридори румънеци се справят доста. Румънеци? Да, точно. Да, румънеци се справят доста добре. Арин Влад. В първи Арин видяхме, че няма представител първи... Робърт Сукош. Явно не е издържал Робърт Сукош. Поляк може Робърт би, но... Робърт Сукош, да. Не, всъщност поляците и двамата ги няма вчера. Не сме ги виждали в комплекс.
и момчетата работят. Мисля, че Виден Нечев като че ли ще най-близко е до успеха в спринта. И сега съдята трябва да им покаже докъде е стигнал да повторението. Да. Съдята трябва да ги ръка, но Виден Нечев разби лоуболите, което ще даде преимущество. Не, осми коридор, виждам, че финишира. Осми коридор, чудесно. Мигуел Вердета, Паес би трябвало да е. Браво на него. Във втори коридор Румънец се финишира, в пети коридор финишира Борис. И как забави се нещо. Да, но топката му дойде трудно на Виден, но пък поздравление за него. Сега очакваме да видим как ще преминат останалите кръгове от комплекса. Виждам, че е много изморен тук след първата серия. Доста да, се е раздал. Да, необходимо му е да вземе почивка преди да започне да кара колело. Тоест, наистина се е вложил на Макс за първия кръг. Така, преди теб тук до нас беше Димитър Ангелов от спортния клуб 13 София. Заяви, че най-удачно е да си поемеш глътка вода, когато си на колелото, да може да... Абсолютно, да, абсолютно. Това е най-добрият начин. Почти всички го правят, макар че някои пият вода и на другите упражнения, но това вече... Там няма такава възможност. Тук можеш да караш и без да си използваш ръцете, т.е. да използваш 5-10 секунди да поемеш 2-3 глътки вода, което няма да ти се отрази на резултата по никакъв начин. Ако там спреш да пиеш вода, задължително ще загубиш някакво време. А тук всяка секунда е ценна, така че... Абсолютно, да. Дори на 18-минутен комплекс всяка секунда е ценна. Как се представят състезателите от Пловдив? До момента доволен ли си от това, което виждаш? Ами всъщност да. До момента сред българите при професионалистите пловдивчанин е на първо място. Идват девети в класирането след първите три комплекса. Над Варна състезателя Светослав Гърков е 10-ти. В моментното класиране, но всичко ще покаже този ивент, ще реши кои ще останат на финал. При тинейджерите също вашия представител, да, след Ерик Шабан, мисля, че? Точно така, Тони се справи доста добре в същия комплекс, затвори гребането в четвъртия кръг, което беше изненада дори за мен, макар че сме тренирали подобни неща и се справише доста добре до момента, но ме изненада днес, се справи доста добре. А други повещани, всъщност ние в финала ще имаме две момчета от Пловдив на второ място и на пето място Кръстио Кръстев, който е само на 15 години, което е похвално. Но при него... дамите как е ситуацията? При дамите от Пловдив, при любителките, всъщност имаме доста добро представяне. Кристиана Красимирова е пловдивчанка, макар че тренира в София, тя е студентка в София и тренира там, но е от Пловдив. При професионалните атлетки Мария Найденова, която е състезател на нашия клуб, много стабилно. Е на равни точки на първо място с румънката. Така че има доста силни представители от Пловдив. И това ме кара да се чувствам щастлив, защото показваме, че работим в правилната посока. Гледайте какви комплекси е измислил Борис Трандафилов. Вече мислиш ли за Пловдив в септември 2019? Какво ще изненада състезателите? Да, подготвили сме доста изненади за състезателите и както винаги ние си имаме един такъв, една традиция вече ще направиме. Винаги се опитваме да пуснем упражнение, което или уред, който до момента не е присъствал в българско състезание. Ще си го изнадете ли предварително на сами или не. Изненада като тук? До последно ще си пазим тайните, това си е така... То всъщност това е един от чаровете на спорта. Но може би гарантираме на състезателите, че ще има доста интересни комплекси. Това, което мога да кажа, че ще бъдат 6 състезателни комплекса 3 първия ден, 2 сутринта в сутрешната сесия на втория ден и един финален 6 следобедната сесия в неделя. Да повторим, разбрах, че сте почнали на жълтите павета, преминали сте през стадиона и сега ще акостирате къде? Не, започнахме на първото състезание, което направихме, беше да, обърках се. 2016-та, но не беше под формата Troll Down, а просто си направихме еднодневно състезание на едно издание на Капана Фест в Пловдив с цел популяризиране на спорта. Първият Troll Down, който направихме, беше на гребната база, до кулата на гребната база. Беше доста така... Голямо изпитание беше за нас като първо голямо състезание. Имаше ужасни условия, понеже... нямахме възможност да направим състезанието през септември и го направихме през октомври. И се разрази една буря, сериозна буря се разрази първия ден. И се наложи да преместим арената в залата на нашите приятели от Пловдив. Но втория ден се върнахме там и се превърна с много, много интересно и
така атрактивно състезание беше. И трябва, значи, атмосферните условия да са с вас. Не? Абсолютно, да. Но 2018 година беше на стадион Пловдив, помощното лекоатлетическо съоръжение. Ще има ли ремонт на стадион Пловдив или говори се много... Никой не може да знае на този етап. Нека видим. Страхотно съоръжение преди време, което може да побере много любители на спорта. Няма съжение да влизам в тия полемики. Да. Ще обидим някой, ако трябва да говорим за спорта и Пловдив. По-добре да си запазим мнението за нас. Очакваме, както казахме, състезанието ще го направим на площад централен на Пловдив. Имаме разрешение от общината, които ни подкрепят и освен с предоставяне на терен, и тази година и финансово ще ни подкрепят, което малко ще улесни нашата организация. Тази година и футбол първенство, по-точно купата премина по знака на Пловдив. Пловдивски финал за първи път в историята. Да, да. Интересно. Показаха на столичани как трябва да се прави. Интересно, в София има състезание между фракциите на... Да не казвам на кои отборите се знаят. В Пловдив са много силни фен-клубите. Участват ли? Така мисля, че има здрави момчета там в някои състезанията. Имаш ли информация? Ами в нашия клуб имаме едно момче, което е от фен-клуба на Ботев. И аз всъщност си едно, което е от фен-клуба на Локото. Да, да. Но нямаме... И сега по-модерно е черно-бяло е клубата, така. Е, няма лошо сега. Това е страхотно. Аз не съм, лично не съм привърженик нито на Ботев, нито на Локото. Така, много че... правилно изказване, да. Предполагам се фен или на Марица, или на Спартак Пловдив, или... Не. Фен съм от друг клуб, няма да коментирам. Да. Като цяло не се интересувам особено от футболката. Не, наистина създадох страхотна атмосфера в София. Не, наистина, да. Аз наблюдавах финала по телевизията. Нямах възможност да присъствам, че работихме в същия ден до късно. Ами самия факт, че стигнаха до финала и аз си мечтах за Варненски финал, нали? Но кога е... Дай Боже, пожелавам ви го на вас. Нека сега да се върнем към състезателния комплекс. Понамалиха малко темпото, въпреки това на гръмния тренажер, обаче... Може да обърне внимание всички атлети, всички зрители, с какво темпо се кара колелото в момента, ако ни върнат на четвърти коридор. Тук и... пред нас точно е виден нещо. Виждаме се доста така... изтощен, изцеден. Както казах по-рано, големия проблем е на комплекса ще е високата температура и трудното охлаждане на тялото. При такъв тип условия е почти невъзможно да работи с много висока интензивност. Обърнете внимание. По-добре, по-бавно, но да се следва. По-бавно и методично, да. Точно това е тактиката в такива условия, но все пак не забравяме, че това сме и на състезание и всеки иска да, да бъде по-добре напред, по-напред, по-напред. Така че не може и много-много да се пазиш. Трябва да се раздаваш, колкото и да боли. Ами тук, въпреки че е началото на юни, така е изключително голяма жега, рядко срещана поне за 1-2 юни. Надявам се септември да е по-хладно в Пловдив. Да, никога не е било хладно през септември в Пловдив. Миналата година беше 32 градуса по време на нашето събитие. Но пък и октомври, както казваш, ти вече почва бури дъждове. Октомври вече е неприятно. Условията са променливи, доста бързо се променят. И... Еми там трябва да се разбереш с метеоролозите, не знам, този уикенд. И за разходите, сега обаче се връщаме тук с... Връщаме се на комплекса, виждаме, че в 6-ти коридор състезателя е доста напред. Мисля, че да, това е... Да, Сергей Крипаченко. Крипаченко, точно така, украинеца. Той вчера показа, че е доста добре, но и във втори коридор румънеца е с добро темпо. На... Да, да, справя да. Се доста добре с толстобарите. Видим. Алиен Влад. И вече Крипаченко прави своите лоболи. Пот, да. Няма как при такива условия. Загубата на вода и минерали е огромна. Борис Иванов и той е на лоболите си. Така, много е екстравагантен като външия вид. На викинг ми прилича. Но тук определено има доста така зрелищни фигури за наблюдаване. Абсолютно, да. Поразкъса се вече групата, със сигурност на различни етапи са повече. Първо ще започне да се разбиват. Обърнете внимание с какво темпо се кара колелото. Това е разликата между първия и кръг и сегашните. Ето виждаме, че в коридор номер 9, колкото виждам, състезателят вече към Стоич, да. Стефан Стоич и последните 3 калории на байка. И след малко ще излезе на топката. Да, видяхме, че украинеца... Обърнете внимание на клоносите. Да. Това ще покаже на зрителите кой състезател в този кръг се намира.
Ако да, много важна е информация. Да. Тъй като някои изостават вече с точно. Така, с кръг и половина някои изостават, други с по-малко на половин кръг. Обърнете внимание, че всеки вече... Да, Устоич вече на третия си кръг и обръща топката. В девети коридор. Точно така. Така, Устоич вече. Реално за тези 18 минути, според те, по 4 или 5 кръга са нормални, да 5 серии да направят. Или различно за всеки. Не би трябвало тези атлети да имат проблем с 4 кръга. Защото все пак са RX. Все пак това е, така, това са най-силните атлети на състезанието сред всички. И най-издръжливите, и най-подготвените. Би трябвало спокойно да затворя 4 кръга, дори да почнат 5. Но пак казвам, това е при... Всичко зависи от това как се подготвили за самия старт и за условията, които имаме днес. Има ли треньори след участващите? Да, доста често, почти всяка серия. Абсолютно, да. В коридор номер 3 виден нашия е треньор и собственик на зала, CrossFit. Окей, guys. Но другите момчета не ги познавам като треньори. По-скоро са трениращи. Ако се върнем към върненски и пловдивския вариант на Throwdown, според теб удачно ли е да се вкарат още няколко кръга като календар за, на такова ниво високо? Защо не? Защо не? Би било добре за нашия спорт да има и в София състезание. Мисля, че е добре да се вкара още едно състезание в България, но трябва да се, както ние се съобразяваме с календара на годината с Варна, те правят състезанието през юни, ние през септември, 3 месеца, 4 имаме разлика, което ми дава възможност с състезателите да си направят план и подготовка. Добре е зимния сезон да има състезание в София, ще е чудесно, там има големи зали, които могат да се използват за такъв тип спорт. Да, говорих за Димитър Ангелов, там проблема е като че не, че не могат да се разберат, просто всеки има различни виждания по въпроса. Ами те са, всъщност София проблема е, че са най-много залите и както винаги хората, които държат подобни тип, всички... Предполагам, че може и да е на открито там, има доста защо паркове. Защо да не е на открито, да, защо да не е през... Юли, ако са двата, месеци, да, които малко по-трудно биха. Защо да, те тогава всички столичани са по родните места, да, или по Черноморието. Да. По-скоро като време в годината най-удачно би било януари или февруари да се изпълни това състезание. Но трябва да е задължително закрито. В София знаем, зимата е доста тежка. А говорим и само за големите градове, за малките. Споменахме Перник вече и евентуално Бургас. Ами всъщност тролбауните не са забранени за никой. Всеки клуб може да си организира тролбаун. Просто трябва да си закупи франчайз. Нещо повече. Така че бих се зарадвал да видя състезание в Бургас. Там имат голяма зала. Разполагат с оборудване, което могат да проведат състезанието. Що да не направят в Перник едно състезание. Всичко опира до мотивация на хората, които се занимават с това. Все пак и общината ви трябва да поладя ръка да помогне. Да, добре, общината да помага. Но все още спорта е доста нов за общинарите и за хората, които управляват градовете. Повечето от тях не знаят какво е кросфит. И когато ходим на срещи с тях, се налага да им обясняваме и да им правим презентации какво представлява кросфит и как изглеждат състезанията. Ако се върнем на арената, виждам, че темпото е вече почти... Просто смазани с състезателите. Това е Крипаченко, мисля, че на колелото не съм сигурен. Румънецът същото показа преди малко добро движение. Той се справя доста добре. Кондицията му е доста добра. Здравствуй, виждаме, че завършва третия си кръг. Разделиха се като че на две групи. Да, силните състезатели се откроиха напред, останалите са на колелетата. Можем да кажем, че най-подготвените заслужено ще отидат на финала, така като гледам. Или този поне, който е съхранил най-много сили. Този хит не мисля, че ще има състезател на финала.
не съм запознат. Не са от най-добрите постижения, определено. Не, резултатите са доста силни на всички. На всички комплекс, да. Са много силно, но просто между най-силните тях има малка разлика. 10-15 секунди, 20 секунди във всеки комплекс, но това е разлика, която в крайното класиране се отразява като места. Както знаем, първото място в един състезателен комплекс дава една точка, второто 2, 3 и така нататък. И всъщност най-добрите атлети се смятат тези, които са с най-малко наказателни точки. Така се излъчва класирането. И ако си на 10-то място, взимаш 10 точки, но в този комплекс може да си 10-ти и в предишен да си бил 35-ти. Които са 35 наказателни точки и се наваксва трудно в следващите състезателни комплекси. Но вече имаме състезатели, които работят на четвъртия си кръг. Виждаме от 5 до 9 коридор се работи на четвъртия си кръг и ивента свършва. И поздравление за момчета. Както виждаме, всички са смазани от комплекс. На повечето са на земята, някои се държат на крака, обаче още виждаме румънеца точно пред нас. Да, точно. Тежко диша. Тежко диша, но е доста добре. Дали Влад Попа. Корав се сега тя, определено, да. Определено, да. Но адмирации за всички. Тежко е, да. Времето е наистина... Тези серии са, може би, в най-големите горещини. Да, ами това е кросфита, всъщност. Трябва да ти подготви за всичко.